Това са нашите мулчери, марка Graecus. Гръцки мулчери, внос от Гърция. Това са мулчери за малки трактори. Там от 15, 20 до 30 коня долу-горе. Като те са два вида, лек тип и среден тип. Лекият тип е серия ЕКН. Примерно този лек тип, серия ЕКН, 115 см работна широчина. Тежи 152 кг. Това е за малък трактор мулчер. Този тук е среден тип. Той е за малко по-тежки трактори. 105 см работна широчина. Серия МКД, марка Graecus. Имаме 105 см, 110 115 см, 125 см и 135 см. Ето ги, тия са ЕКН 135 Graecus. Имаме и картофовадачи, плугове. Това са ми новите гуми за ладата. Чисто нови, тях не ги продавам. Имаме и, ето ги тук другите мулчери, Graecus. Имаме и голям мулчер. Този е МКД 155. Значи това е средно тежък мулчер. 155 см работна широчина. Като долу-горе трактора трябва да е поне 35 конски сили. Ето го. Цената му 3886 лева, 1987 евро долу-горе. МКД 155 см работна широчина. Това е бая голям мулчер. Ама имаме и всякакви. Този 135 различни. Така че на който му трябват мулчери да се обади, пращаме ги в цяла България. Виж как са сложени на палети. Всеки мулчер е качен на един дървен палет. Заминава направо както е на палета и така се изпраща. Виждате ли? Всеки мулчер се побира на един палет. Доставката на един палет зависи до кой град в България, ама приблизително около 100 лева. Айде! Чакаме да се обадите, заповядайте. А пък е то картофов водач на супер изгодна цена. Идвайте, вземайте и плуга. Чакаме.